Здравейте! Казвам се Вили Кръстева и съм консултант, психолог, сексолог, както и фамилен терапевт. И в следващата поредица от видеа ще изговорим за някои от най-наболелите проблеми в сексуалните връзки и взаимоотношения. И дойде реда на дамите. Скъпи дами, днес ще поговорим точно за нашата интимност, за нашите взаимоотношения и това какво си позволяваме или не. Защо понякога имаме постоянното главоболие или липсата на желание? Какво ни липсва, за да можем да бъдем тези, които дават уют, светлина, топлина и усмивка в съблазняването и интимността? Доста често жените мислят, че само една може да бъде тази, която получава сквърт. Те наречения пръскащ оргазъм. Не, всички дни, всяка една от нас може да получи този оргазъм. Но той е за тези, които знаят как да го позволят. По този повод днес искам да ви дам една много приятна насока. Да спрете да вярвате на някои легенди. Да спрете да се вслушвате в хорските съвети. Да спрете да чувате преживяванията на вашата приятелка, майка или баба, защото те влияят. Често срещаните притчи или тъй наречени поговорки, че жената, когато прави някакви неща, свързани с интимността в леглото, тя е курва. Да, неприятна дума, но доста хора я използват, употребяват. Отстоявайте, не позволявайте някой да ви нарича под начина, който преди малко употребих. За съжаление, това ще ви повлияе. Дали в една или в друга насока, не се знае. Всяка една от нас е индивидуална. Но да изпитваме оргазмите означава да изпитваме удоволствие. Да позволяваме да преминаваме в различните възрасти към различните усещания, защото те се променят, както при мъжете, така и при жените, е факт. Още нещо е факт. Когато ние забременеем нашите интимни части, понякога има доста повече нужда да бъдат нежни, ласкави и интимни. Мъжете ни обаче не винаги разбират това. Притесняват се, страхуват се и отбягват точно този полов контакт. Жената започва да се чуди. Какво точно ми има? Да не би да съм надебеляла, вече го отблъсквам, той си има любовница. Оттам започва липсата на комуникация. Тя е доста честия прецедент за достигане на фригидност. Фригидността може да бъде придобита, а може да бъде и премината, както и вагинизма. Често срещаната болест, наречена вагинизъм. Всъщност тя не е болест, но по медицинските термини може да бъде наречена болест, защото това е спазъм на мускула. Жената не позволява достигане на външни фактори до интимността. От това, че няма доверие, от това, че има притеснение или не е сигурна в партньора си. Това е нещо, което е важно. И когато тя получава болка, тя е прецедент за стигане на по-висок етап към вагинизъм. Вагинизма може да е в 3 степени – ниска, средна и висока. В ниската жената само усеща болка. В средната почти не допуска външен фактор, освен собственото си докосване. При високия не допуска никакъв. Тогава вече е медицински проблема. Но той е свързан и с нашата психика. Доста често обаче пренебрегваме едно нещо. Когато сме ядосани на нашите партньори, когато те ни пренебрегват, когато те не ни изслушват, когато просто имаме нужда от малко повече време, ние не го казваме, ние не обръщаме внимание и си казваме, утре ще е по-добре. Или той пак ще се сети. Тогава започва честото главоболие. Това е психосоматика, която помага на жената да разбере, че нещо не е както трябва. Но дали тя ще го разпознае или ще стигне до нежелание вече да има полов контакт с този мъж или който и да е последващ. Една от доста честите проблематики в днешно време е
че ние мислим, че можем да променим партньора и това автоматично да изчезне като проблем. Не изчезва. Когато ние не сме го изговорили, то се проявява даже и доста често като паник атака, защото не говорим, защото потискаме и затваряме, както се казва, долната уста. Горната не говори, долната има затваряне и тогава се налага да промените начина си на живот, говоренето и обсъждането с партньора си. Поставянето на рамки е едно от най-важните неща. Поставянето на граници в взаимоотношенията е също задължително. За да можете да имате спокойствието да говорите за теми табу, тогава това ще е едно от най-важните неща. Да се научите как да предразположите партньора, да се научите как да се предразположите вие и да не забравяте, че когато нещо не ви харесва, не е вашето, не се насилвайте, защото доста често има клиентки, които идват в кабинета и казват: аз се съгласих да правя тройка с него, защото той иначе ще си тръгне. Ако това не е вашето, защо се насилвате? Защо пренебрегвате вашето женско достоинство? Защо пренебрегвате вашите принципи? Тогава идва сухота. Тогава идва липса изобщо на важност, значимост в интимността. Така че замислете се какво правите, как го правите и защо го допускате. Позволяването на чуждите хора да водят вашия живот води до репродуктивност. В следващия ни епизод ще поговорим доста по-подробно точно за това. Как, защо и доколко. До скоро и до следващата ни среща.